Коса хора, аз съм Комба и искам да ви кажа, че се завръщам отново. Но се извинявам, че не съм снимал от много време, но какво се прави? И да, сигурно ще кача клип след малко на Лига и може би ще поиграем малко PvP в Майнкрафта. Пак са легавим. И да, просто исках да ви кажа. И така в момента съм в един сервер, така Street PvP. Трябва да го знаете. И да, ето преди малко си търсих къща и сега ще продължа малко и ще поприкалвам за някои неща в канала. Много съм благодарен за 10 абоната, които имам вече. Или 9, едно от 9, май са 9. И на 20 абонат, да, на 20 абонат ще правя голям giveaway на един новият Лига акаунт. Повярвайте ми, имам много хубави скинове. Да направим 20 абонат, пък ще ги кажа. И така. Само ще ви подскажа малко, има Project Lucy, а не Project Yasuo. Повече не казвам, има и други скинове. И да. Просто исках да ви съобща, че се завръщам. И това беше от мен. Ще видим в следващия клип. И до скоро!